Днес ще ви покажа едно особено нещо. И аз не очаквах вкъщи да има такова чудо, обаче има. Ето това е кладенеца. А това, което виждате насреща, е младо дърво кипарис. Да се приближим към него. Две малки яйца в гнезденце. Ето го дървото. Ето ги и непослушните котки. Рижик, ела тук. Рижик, Бети, сивушка, ела мамам. Ще ви покажа и още нещо. Това е дърво. На пръв поглед нищо необичайно. Но вижте дупката. Това е хралупата на кълвач. Разбира се, той сега няма да излезе от нея, защото се е скрил. Излетяла някъде, но скоро ще се върне и ще ви го покажа, ако е възможно.